أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سكبي براتي и сестри, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Днес, с позволението на Аллах Тааля, ще говорим за младеж от елита на Курейш, богат, красив, авторитетен. Младеж, чието семейство се грижаха изключително много за него. Младеж, който е и първият посланник на Расулуллах салаллаху алейхи веселям извън Мекка. Посланник, който беше изпратен в Медина да обучава новите мюсюлмани, да призовава и да подготви Медина за идването на Расулуллах салаллаху алейхи веселям. Младеж, който е завоевателят на Медина, но той е завоюва не с меч, а със своето чисто сърце, изпълнено с иман, боязън и ахляк. Това е Мусаб ибн Умейр ибн Хишам ибн Хашим ибн Абдуманаф. Мусаб ибн Умейр е личност, която е запечатала в ислямската история тъжен момент за Расулуллах салаллаху алейхи веселям в денят Ухуд. Неговият баща Умейр ибн Хашим умира преди исляма. Мусаб ибн Умейр остава при неговата майка, която наследява богатство от нейния съпруг. Това богатство го насочва в нейните деца и конкретно в Мусаб. Грижи се за него. Купува му най-скъпите дрехи. Купува му най-хубавите парфюми. Обувките, които облича, кожата идва от Хадрамелт, от днешен Йемен. Когато минаваше из улиците на Мекка, хората казваха: от тук е минал Мусаб, защото след него се носеше аромата на най-хубавите парфюми, които имаха тогава меканците. Наистина Мусаб ибн Умейр, Аллах Азза ва Джел му отваря сърцето, още когато е много млад, на 20 годишна възраст. Той от първите приели исляма, когато чува за Мухаммед салаллаху алейхи веселям, отива в дома на Еркам, Расулуллах салаллаху алейхи веселям му чете аети от Корана, говори му за исляма и не му остава нищо друго, освен да каже ешхаду ля иляха илля Аллах ва ешхаду енна Мухаммеден Расулуллах. Така Мусаб става един от първите мюсюлмани в Мекка, които среща изключително голяма трудност от страна на неговата майка. Първоначално той крие, че е станал мюсюлманин, защото неговата майка го обичаше изключително много, грижеше се за него. Той тайно се криеше, четеше аетите, които беше чул от пратеника салаллаху алейхи веселям, и понякога кланяше намаз. Един ден от меканците, Осман ибн Талха, който с течение на време също приема исляма, гледа как Мусаб чете Коран, отива при неговата майка и съобщава за тази новина. Тя остава очудена, ядосана, разгневена, вика нейният син и казва: ей, синко, какво се е случило? Казва: ей, майко, аз последвах Мухаммед. Тогава тя е казала: или ще го оставиш, ще се върнеш върху нашите религии, или ще те лиши от всички привилегии, които съм ти давал до сега. Мусаб ибн Умейр без колебания казва: не искам нищо, аз съм мюсюлманин. Тогава неговата майка започна да го лишава от храните, питиета, парфюми, злато, куприна, хубави обувки. Дори започна да го затваря в тяхна стая и го заключваше да не излиза навън. Но Мусаб ибн Умейр, чието сърце беше изпълнено с ислям, иман, предпочете Расулуллах салаллаху алейхи веселям, предпочете думите ля иляха илляллах пред всички онези богатства, които майка му предоставяше. Пример за силен и вярваш младеж. Днес, когато погледнем към нашите младежи, не могат да станат на сабах, други не се кланят, трети извършват харами, които Аллах Азза ва Джел не обича и не желая, четвърти развалят обществото,
а пример трябва да ни бъде Мусаб ибн Умейр. Наистина, той много обича неговата майка, въпреки че беше силен, въпреки че беше смел, никога ни противоречеше. Но когато се стигна до там, че застанаха един срещу друг заради религията, той реши да се пресели в Хабеша. Отиде в Хабеша, живее известно време, след това се върна в Мекка. Майка му отново го срещна и каза: ако ти не се върнеш към старата религия, аз ще изпратя мои близки и роднини да те арестуват и да те заключиме. Тогава той се обърна и каза: ей, майко, който и да изпратиш, не го изпращай, защото ще се срещнем лице в лице и ще го убия. Мусаб ибн Умейр от този ден нататък започна да живее и показва явно ислямът. Живееше редно с Расулуллах салаллаху алейхи васелям, слушаше аети от Коран и Керим от устата на пратеника салаллаху алейхи васелям, страдаше като мюсюлманите, ликуваше като тях. Третата стъпка, която предприе неговата майка, която взе пример от майката на Саад ибн Аби Уакас, излезна в горещината, започна да протестира, нито да еде, нито да пие. Тогава Мусаб ибн Умейр, ради Аллаху анху, отиде при нея и казва: ей, майко, какво правиш тук, в тази горещина? Тя казва: нито ще ям, нито ще пия, нито ще отида на сянка. А когато умра, нека хората да казват: това е Мусаб, който уби своята майка. От една страна той имаше голям респект и обич към неговата майка, която се грижеше за него. От друга страна, в неговото сърце вече имаше иман. Тогава той се обърна и каза: ей, майко, да имаш души, колкото са космите по тялото, или 1000 души да имаш, една по една да излизат, аз няма да се отрека от религията на Мухаммед. Тогава Мусаб ибн Умейр показа на неговата майка, че обичта към нея е има, не е изчезнала, но обичта към Аллах и към Исляма е още по-голяма. По времето на хадж, Расулуллах салаллаху алейхи веселям беше изпратил група преселници за Хабеша. Отиди и се опитваше да призова хората в Тайф, защото мисията на пратеника салаллаху алейхи веселям беше призив. Оттам го прогониха, удряха, обиждаха, плюяха. Той се върна в Мекка. Не му остана нищо друго, освен да призовава хората, които са дошли на хадж от Медина. Срещна се с група хора от Медина, от двете племена Елс и Хазрач, чийто водач беше Есад ибн Зурара. Започна да им говори за исляма, започна да ги наставлява и всички те приеха исляма. Тогава Есад ибн Зурара, който беше водач на този керван, казва: я Расулуллах, изпрати ни с нас учител, който да ни учи в Медина на исляма, който да призовава. Расулуллах салаллаху алейхи веселям знаеше положението в Медина. Там имаше две арабски племена, които враждуваха от стотици години помежду си, Елс и Хазрач, чието война беше подклаждана от еврейските племена. Там имаше езичници, имаше дволичници. Тогава Расулуллах салаллаху алейхи веселям търсеше човек, който е звезда и пример, който да последват. Пример, който да призовава хората с мъдрост. Несъмнено всички сахаби са като звездите, защото пратеника салаллаху алейхи веселям казва: моите сахаби са като звездите, когато и да последвате, не ще се заблудите. Така хората на Медина и Расулуллах салаллаху алейхи веселям имаше нужда от мъж, който се равнява на 1000 мъже. Мъж с наука, мъж с мъдрост, с смелост и да бъде изключително прецизен, когато призовава. Тогава се спря върху Мусаб ибн Умейр и каза: стани, ей, Мусаб, и тръгвай за Медина. Така Мусаб ибн Умейр беше ключът към Медина, бъдещата столица на исляма, тръгна с тази група и започнаха тайно да призовават в Медина. Есад ибн Зурара караше Мусаб ради Аллаху ан от дом в дом по палмовите градини, с кришум призоваваха най-близките хора на тези 12 човека. Един ден Есад ибн Зурара покани при себе си неговите добри приятели Саад ибн Муаз, най-видният водачът от племето Хазрач.
покани Усейд ибн Хубейр, най-видният и водачът от племето Елс, покани Саад ибн Обадя, който беше водач в неговото племе. Седна с тях, говориха, Мусаб ибн Умейр говореше с мъдрост, започна да им чете Коран и Керим. Тогава един от тях каза, нема има по-прекрасни слова от това. Как да влезем в тази религия? Тогава той каза, нищо друго, освен да се изкъпете, да вземете гусул, след това да кажете ешхаду ля иляха илля Аллах, ва ешхаду енна Мухаммеден Расулуллах. Тогава те отидоха в близката палмова градина, изкъпаха се, върнаха се и засвидетелстваха един след друг шахадета и станаха мисулмани. Не само това, но тези трима водачи на същия ден се върнаха в своите родове, своите племена и започнаха да призовават майки, бащи, дъщери, сестри, съпруги, приятели и само за една година мисулманите от 12 стигнаха 72 човека. Всички хора, които са приели исляма в Медина по това време и техните деца и техните последователи, от всички тях наградата се връща за кой? За Мусаб ибн Умейр. Когато на следващата година тези мисулмани тръгнаха отново за Мекка да посетят Бейтуллах или Кеабето, да извършат хадж, тогава Расулуллах салаллаху алейхи васелям ги посрещна, а те бяха не 12, а 72. С тях Мусаб ибн Умейр изпрати послание и казва, я Расулуллах, ислямът се настани в Медина, елхамдулилях, вече няма дом, в който да няма мисулманин. Аллаху икбар. Мусаб ибн Умейр беше взел при сърце този призив. Обича да призовава по пътя на Аллах. Учи хората в Медина на Коран, на Ислям, на Ибадет, на Морал. Учи хората, че са братя. След което Расулуллах, салаллаху алейхи васелям, когато се пресели за Медина, Мусаб ибн Умейр отново беше до пратеника, салаллаху алейхи васелям. Когато строяха джамията, когато Расулуллах ги побратими Мусаб ибн Умейр с един от елитните ансари, Ебу Аюб ел-Ансари, радиаллаху ан. В този момент, в който Расулуллах, салаллаху алейхи васелям, живееше заедно с Мусаб и другарите около него, дойде ред на най-великата битка, битката при Бедър. Там Расулуллах, салаллаху алейхи васелям, воюваше с мисулманите срещу езичниците. Мусаб ибн Умейр, който беше в силата на своите младини, воюваше, а след битката видях един от мисулманите, кара един пленник. Тогава Мусаб ибн Умейр се обърна и каза, този пленник, майка му има много пари, не го освобождавайте, докато тя не плати. Този пленник се обърна и каза, ей Мусаб, нали сме братя, това беше неговият брат, защо говориш така? Тогава Мусаб ибн Умейр се обърна към другите хора и казва, това са моите братя, вярващите. И така неговият брат беше откупен от неговата майка. Живейки в Медина, Мусаб ибн Умейр беше от хората, които не притежаваха нито дом, нито пари, нито нищо. Имаше една вехта дреха, с която се движеше. Имаше меч, имаше шлем. Един ден Али радиаллаху ан отиде да работи на един евреин. Изкарваше кофи с вода от един кладенец, като на всяка кофа получаваше по една форма. Когато изкара 13 или 15 кофи с вода, получи толкова форми, след това отиде в джемията, седна, казва, бяхме с пратеника, салаллаху алейхи васелям, изведнъж влезна Мусаб ибн Умейр. Когато го видя оръфан, окъсан, спомня си какво е било неговото положение в Мекка и си спомня сега какво е неговото положение. Тогава каза, сега ли сте по-добре? Или когато живеехте в Мекка, когато имахте хубави храни, месо, хляб, тогава те казаха, я Расулуллах, днеска сме много по-добре от тогав. Дори да сме гладни, дори да сме жадни, ние свободно тук служим на Аллах Азза ва Джал, без никой да ни пречи. Тогава салаллаху алейхи васелям отново каза, наистина днеска сте по-добре от тогава, когато бяхте в Мекка. Скъпи братя, идва ред и битката Ухуд. Един важен момент от ислямската история. Втората битка в исляма. В този ден Расулуллах салаллаху алейхи васелям се обърна към сахаба и казва, в Мекка, кой носеше знамето на армията, те се обърнаха и казаха, човек от Бени Абдудар.
Да, той се усмихна и каза, къде е Мусъб? Той се обърна и каза, тук съм е Расулуллах, заповядай. Мусъб ибн Умейр беше точно от това племе. Тогава Расулуллах салаллаху алейхи веселям му връчи знамето, което ще бъде на първа линия по време на битката. А знамето се даваше на най-силният, на най-смелият воин, защото когато падне знамето, пада и духът на армията. Започна битката в своята разгара. Расулуллах салаллаху алейхи веселям воюваше със своите другари, браняха Медина. Мусъб ибн Умейр беше пръв, носейки знамето в едната ръка и меча в другата. Един човек от мушриците, ибн Камия, взе със своя меч, помисли Мусъб ибн Умейр за пратеника, защото Мусъб, ради Аллаху Анху, беше със шлем, имаше роднинска връзка с пратеника и много прилича на него. Тогава ибн Камия помисли, че това е Расулуллах салаллаху алейхи веселям, отряза му едната ръка. Тогава Мусъб взе знамето с другата, отряза му и другата. Тогава прегърна знамето с остатъка от ръцете си и бе пробушкан с копия. Падна в тази битка Мусъб ибн Умейр и когато свърши битката, той се докопа до Расулуллах салаллаху алейхи веселям, стигна до неговият крак и го прегърна и така издъхна. След битката сахабите търсеха своите другари. В тази битка паднаха 70 шехиди, сред които бяха Мусъб ибн Умейр, беше и Хамза ради Аллаху ан. Така Мусъб умира на около 33 години, млад, без да е семеен, младеж, който прекара своето време в призив и в бране на Медина. Наистина Расулуллах салаллаху алейхи веселям по това време, когато събираха мъртвите шехидите на Ухуд, видяха Мусъб, той имаше само една дреха къса. Когато искаха да покрият неговата глава, краката му се откриваха. Когато покриеха неговите крака, главата му се откриваше. Тогава Расулуллах салаллаху алейхи веселям казва, покрийте главата му, а какво остава от краката, покрийте с тревата изхир. Мусъб ибн Умейр, скъпи братя, е първият човек, който е кланял джума в Медина, докато Расулуллах салаллаху алейхи веселям беше в Мекка, когато мюсюлманите наброиха 40 човека в Медина. Наистина Мусъб ибн Умейр беше погребан с шахидите на Ухуд. След дълги години Абдурахман ибн Ауф, един от 10-те зарадвани с дженет, на който Аллах Азза ва Джал му даря богатство, даря му много препитание. Един ден беше говеещ, стои в своя дом, чака езана за Магриб, поднесаха му храна, тогава си спомня за неговите другари от Ухуд. Казва Хамза, беше по-достоен от мен, убиха го на Ухуд и нямаше с какво да го завият от кефина, имаше само една дреха, завиха го в нея. Мусъб ибн Умейр беше по-достоен от мен, в Мекка беше от елита, но на Ухуд, когато почина, нямаше с какво да го завием, освен с неговата дреха. Казва, те се заминаха от този свят без никакви земни награди, а на мен Аллах Азза ва Джал ми даде изобилие и се страхувам да не би Аллах да ме избърза за наградата тук в земния живот. Тогава се разплака и остави храната. Това бе Мусъб ибн Умейр, един достоен сахабин, който показа и ще показва на всички хора до съдния ден, че беше посланник в Исляма, предпочете Исляма пред богатствата на неговата майка. Иска да каже на всички нас, че богатството се държи в ръцете, а не в сърцето. Макар и да живя за кратко, живя около 13 години като мюсюлманин, замина се от този свят много млад, но неговите ръце, които бяха отрязани, го изпревариха и отидаха в дженета. И така Мусъб ибн Умейр е един от шехидите на Ухуд. Аллах Азза ва Джал да бъде доволен от тази велика личност и да ни събира с него в дженета. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатух.